Здравейте! Тази седмица нямам истории за Китай, но ще ви покажа една събота как преминава. Така че да започваме! Добро утро! Само аз ли съм от хората, които през седмицата не могат да се събудят, а през уикенд да стават преди алармата? Така ми се иска да си поспя до 10-11, но за съжаление скоро не се е случвало. Поне този уикенд имам малък ангажимент сутринта, така че не ме беше толкова яд за ранното събуждане. Взех си бърз сутрешен душ и най-омразната ми част – сушенето на косата. Поне днеска реших, че няма да й правя нищо, така че това ще е достатъчно. Признавам си, сутрин не си оправям леглото, но днеска стаята ще ми трябва за снимки, така че се налага. Голям професионализъм, снимам на дъската за гладене. Ще се изненадате колко е удобна. Тук виждате, може би, познато лице. Приключваме с ангажимента за деня и най-вълнуващата част. Ходене до супермаркета. Тани, ще излизам. Дай турбичката. Не. Ами, дай турбата. Ей. Няма ти сложи да ядеш. Казах ти да се махнеш от турбата. Не знам за вас, но аз съм на тази възраст, в която четвърта гледам брошурите и почвам да си правя планове какво ще пазаря през уикенда. Наумила съм си да направя манго саго, което е хонконгски десерт. И ако ми се получи, ще видите рецептата. Ако не, остава си тайна. В такива моменти майка ми много ми липсва. Иска ми се някой да ми помогне и да ми каже какво манго трябва да купя. Опитах чат GPT, не беше полезен. Азиатския щанд на Lidl е риск печели, риск губи, но този сос го препоръчвам. Този път мисля, че имаха и нови неща. Основа за кимчи. Ако някой от вас знае как се ползва, да сподели в коментарите. Имаха и готово кимчи. Пробвала съм, не е лошо. Тази седмица пазаруването е от онези, в които туалетната хартия и препаратите решават да свършат едновременно. Слава Богу, поне праха за пране все още се държи. Обратно на рецептата за манго саго, пишеше, че трябва кокосово мляко. Имаше два варианта. Познайте дали не избрах по-нездравословния. Сигурно обиколих магазина 2 пъти и най-накрая трябваше да попитам служител къде е кондензираното мляко при кафетата. Ами който не пие кафе, няма и да се сети за това. Прибираме се вкъщи и разбира се инспектор Томи трябва да провери покупките. Томи. 5 минутки ли ще ме обичаш? Само докато се върна от магазина, нали? Не дей да ме хапиш. Хайде слезай. Продължаваме с домакинските задължения. Ако нямате съдомиялна и имате възможност, купете си. Скандалите, които ще си спестите с нея, си заслужават всяка стотинка или цент. Вкъщи готвим доста на тиган, така че котлоните ни на нищо не приличат. И уикенда се налага да правим дълбоко почистване, чиято чест се пада на мен, тъй като който не може да готви, той ще чисти. От кой тип хора сте тези, които си пускат музика докато чистят или предпочитат да чистят в тишина като мен? И един съвет от мен: не си купувайте матови уреди само защото изглеждат яко. След това всички отпечатъци се виждат. Дойде рети на прахосмокачката. Доскоро имахме робот, но той за съжаление след 2 години вярна служба реши, че му е време. И аз все още страдам по него. Та накарах майка ми да донесе от Китай тази прахосмокачка. В България продаваха за около 180 лева. От Китай беше на половин цена. Дойде ред и да изпратя записите от тази сутрин на Макс, за да може да ги обработи. И вижте този господин тук какво прави. Спиш ли? И няма как да имаме ден без да се случи нещо лошо. Какво му се случи? Моля те, не умирай. Хайде. След рестарт се оправи. Не че тайно не се надявах, че това е края и ще ходя да си взимам нов MacBook. Уви, отивам да изхвърля букука. И оттам към Grand Mall. Защо положението в H&M е толкова зле?
Цените пък изобщо няма да ги коментирам. Ако не сте забелязали, до сега все още не съм яла и решихме да отидем до Бериоска. Това ми е любимото. Вкусната храна, ако се комбинира и с красива гледка, става просто прекрасно. И за наше щастие живеем във Варна. Така че хайде към морето. Явно всички са решили да отидат там, защото на Кубо нямаше място, така че пробвахме в Ментол. И деня стана още по-хубав с чаша бяло фрапе. Каква беше онази песен? Ах, морето в мен остава. Моля, не ме блокирайте заради лошото ми пеене. Все още трябва да ви представя любимото ми покебол. Само да се наговоря. Ако не се получи, се тая. Както чухте, ако не се получи, все тая. Важно е да пробвате и да не съжалявате след това. Та в покебола какво имаше? Сьомга, салата от водорасли, едамаме, терияки сос, някакъв сос от роца от раци, авокадо и манго, което предаваше много свеж вкус. Наядохме се, напихме се и се наговорихме и е време да се прибираме по къщите си. Кой да ме посрещне? Томи! Томи! Какво прави цял ден? Какво прави? И деня продължава. В момента е 10 вечерта и започвам да редактирам това видео. Часът е 2 и видеото е готово. Лека нощ!